правим изборите си от позицията на виждането и на гледната точка на човешката личност, ние се ограничаваме и живеем живота си по много ограничен начин. Когато започнем да правим изборите си от позицията на истинската си същност, вече разширяваме съзнанието си, възможностите си, което довежда до един по-качествен и съзнателен живот. За да можем да правим добри избори в живота си и за да можем като цяло да използваме правото си на избор, първо и основно и най-голямо и най-важно условие е кое? За да можем да правим избор. Кое е най-важното условие? Присъствие, да бъдем осъзнати, да бъдем в тук и сега. Няма как да правим избори, осъзнати, добри избори, ако ние не присъстваме в тук и сега, в момента, защото ние правим избори непрекъснато. Ние правим избор с мисълта, която избираме, правим избор на емоцията, която ще изживеем, ние правим избор на действията си, ние правим избор за това какво ще облека, какво ще обуя, какво ще ям, какво ще работя, с кого ще се срещна, как ще проявя себе си. Това са непрекъснато избори, които правим в живота си. И тогава, когато ние не присъстваме в момента, а живеем живота си на автопилот, тези избори много често не са добри за нас, защото ние не сме свързани с себе си, съответно не правим и добрите избори. Когато присъстваме в тук и сега, когато сме с по-голяма осъзнатост за нуждите си, за желанията си, за стремежите си, тогава вече изборите са много